изтекат в главите ни. Ализан представи възможностите за реализиране на възможностите и с новите възможности, които ще представи господин Дечев, остава вече вие да бъдете по-активната страна и да действаме. Здравейте, благодаря ви. Ализан беше доста изчерпателна, доста важна информация, доста като количество и така като качество, смея да кажа. Може би сте малко изморени, затова ви обещавам, че ще бъда много кратък и ще ви говоря за иновации, за кооперации, операции, но не от към административната част. Малко от чисто бизнес частта, чисто емоционалната част. Както ме представих и както казах преди малко, Филип Дечев, управител съм на фирма, която се занимава с консултации в областта на информационните технологии. Или накратко казано, разработваме софтуери, които намаляват стойността на производствени предприятия, помагаме в електронна търговия, помагаме в всякакви други бизнес процеси. Но няма да ви говоря за софтуер, няма да ви говоря за информационни системи. Живеем в такова общество, че непрекъснато компютри, таблети, телефони, на мен често казвам, така малко повече ми идват, предполагам, че на вас не. Моята презентация е за 3 взаимосвързани теми, въпреки че ще кажа така, малко ще се по-отделно, които е много хубаво да обърнем внимание на, как да кажа, на този аспект, който е в чистото ежедневие. Какво има предвид? Иновации, всичко около нас, особено в последните години, иновации. Иновации в образованието, иновации в шампаните, ако щете, преди да гледате новините, иновации от Шварцков, или какви са шампани, или какво си образование, иновации. И хората, бизнеса малко се губи в тази част какво е иновации. Ализан много хубаво каза, административната част, която е за финансиране и подпомагане на иновации. Но какво всъщност е иновацията? Какво е това, което ни залива всеки ден и всеки час с тази дума? Тя просто се е превърнала, не знам как да кажа, в някакво нарицателно за вижте, аз съм иновативен. И с това искам да разгледаме съвсем така по начина, по който трябва да се разглежда тя. Иновацията общо взето е откритие. Иновацията е нещо ново. Нещо, което го няма. Нещо, което до сега не сме правили. Нещо, което до сега не сме използвали. Рокфелер още преди 100 години го е казал. Кажи ми какво липсва на пазара, да ти кажа как се става милионер. Сега вече милиардер, защото може би милиардите звучат по-сериозно. И има много открития. Сигурен съм, че всеки един от вас си е задава въпроса какво ново да правя, какво ново да измисля, какво ново да ме отличава. Има много открития. И като направим откритието, какво? Тук съм дал 2 примера, които са много реални, колкото и така да ви карат да се усмихвате. Един студент в Масачузетс прави курсова работа и създава уебсайт, който който прави проучване дали хората биха се купили камък от луната. И колкото и да смешно звучи, за по-малко от 24 часа над 300 000 човека се регистрират в този уебсайт и казват, че са готови да инвестират за камък или прах или нещо от луната между 100 и 300 долара. Нали, сметката е много простичка. 300 000 човека по 100 долара, 30 милиона. Доста иновативно звучи, но доста... Екскурзии до Марс. Това предполагам, че скоро ще стане, защото в момента има предварителни записвания. Да, в американски сайтове, съвсем реално е това нещо, не е това, което ви говоря, не е измислено, в които са одобрени близо 75 000 човека. Одобрени, т.е. на базата на физическото им състояние, т.е.
да могат да пътуват с, не знам как му викат, космически кораб, може би. Нали? Са одобрени, когато този космически кораб бъде построен, той в момента се строи от голяма американска космическа компания, ще спечели 1 милиард и 125 милиона долара. Супер яка иновация. И съм сигурен, че всеки един от нас може да измисли нещо иновативно, нещо ново, нещо, което го няма. Но какво означава това? Нали, автомобили на водород, ракета на ток, всеки има някаква идея. И тези идеи за иновации са хиляди. За съжаление, нито Европейския съюз, нито богати хора като Елон Мъск или Бил Гейтс и така нататък не могат да помогнат в тяхната реализация. Особено пак на нас, където правиме многоземен бизнес в вътрешността на страната, в села, в по-малки общини и така нататък. И затова бих искал много ясно да разграничиме какво е иновация от административната част, за която говореше Ализан, и тази тук емоционална част, където си мислиме, че ще измислиме нещо супер ново, супер готино и ще спечелиме там хиляди или милиони или милиарди или няма. Иновацията е нещо, което правиме ново и което носи стойност за нашите клиенти и носи стойност за нас. Тоест комерциализацията. Измисляме нещо, което може да продаваме или което реализираме някаква стойност с него. Това е иновацията. Или както съм му написал тук, откритие на продукт или услуга, която се комерциализира, т.е. започне да ни носи някакви приходи, това е иновация. И ще ви покажа няколко иновации, които всеки ден ги виждам, айде ако не ги ползваме, и ще ви дам един пример от днеска на една страхотна иновация. Страхотна, по лички казано, но никой не е видял. Конкретно за вашия бизнес, за иновациите. Иновация не означава нещо уникално. Иновация означава да се прави същото нещо по различен начин. Да добиваме мед, но по различен начин. С по-ниска стойност, с по-малко операции. Да правим същото, но с различен бизнес модел. Да правим същото с други материали, което да доведе по-голямо качество или по-ниска стойност. И така нататък. Иновациите са 4 основните, които всеки ден сме виждали и трябва да ги приложите и за вас. Ето ви иновация в бизнес модела. Въздухоплаването и транспорта на пътници със самолет е измислено, не знам, поправете ме, но предполагам повече от 100 години. Ето ви иновация в бизнес модела. Wizz Air и Ryanair. Те направиха тази година особено бум на летищата във Варна, в София, изобщо тук в България, на туристи, посещения, пък и ние. Ходил съм до Италия за 60 евро. Ето иновация, която някой направи. Продуктова иновация. Тук няма въобще да коментирам. Телефона кога е измислен, обаче какво прави Стив Джобс с неговия iPhone? Компания, която в момента се държи само от продажбите на телефони. Компютърна компания. Или Елон Мъск с новата му Тесла. Иновация в процесите. Това, което вие сте повече тук производствени предприятия и трябва да обърнете внимание. Финансирането за нова техника и за ново оборудване е окей. Има го. Имат инструментите, бяха ви представени. Но иновациите в процесите е това, което води до по-голям успех на компаниите и до успешните компании. Както съм отбелязал тук, очакваме на кованието да се отиде към съответното модерно оборудване и така нататък. И технологична иновация, на нея няма въобще да обръщам внимание, но има и такава иновация. От най-елементарните летателни средства стигнахме до момента на дроновете. Примери за иновации, които
Не е необходимо да сте откриватели, не е необходимо да правите откритие, не е необходимо да правите нещо уникално. Ако сте чели биографията на Джон Рокфелер, който се смята за най-богатия човек в момента и до момента в света, всъщност той забогатява не защото открил петрола, не защото е започнал да добива петрол, а защото прави първата железница, с която оптимизира доставките на петрол от точка А до точка Б. И става толкова богат, че купува шефа си. Тогава вече почва да се занимава с кладенци, с добив на петрол, монопартизиране на пазара и така нататък. Ето една иновация, която е свързана с петрол, но няма нищо общо с петрол. Сигурен съм, че вие може да направите една. Бил Гейтс. Преди му викаха кражба, сега му викат развитие. Развива модела на една компания, която прави електронни игри и прави Windows. И в момента това е човека с най-висока капитализация в света, в смисъл най-много пари кеш има. Стив Джобс краде компютърната мишка от Xerox в първия си компютър. Не е необходимо да измисляте нещо, не е необходимо да виждате нещо, не е необходимо да, айде да кажем, крадеме нещо, но развийте някаква идея, която сте видяли. Илон Мъск развива трудовете на Никола Тесла, като прави масовото производство на комбиниран ток. Коя е вашата иновация без да сте откриватели? Всеки един от вас е имал в своето производство, в своите бизнес процеси, в своя продукт. Всеки един от вас е имал. Държа тук едно кремче. Ще ви кажа една иновация. Днес сутринта го видях. Едно кремче държа. Нивея, лев 80 или нещо такова. Белеме се лицето, отивам сутринта и ето на 100 метра от хотела. И казвам така, трябва ми нещо елементарно да се намажа така. Вика ми, тук има нещо ново. Вика, замете си го е това. Взимам си го, ето го. Вика ми, какво му е новото на това? Мисля, това си е кремче Нивея. Колкото винаги си е било Нивея. Ами вика, сложили съм от тия картинките, вика, децата много го харесват. Знаете ли, като с родителите си го купуват. Ето ви една иновация. Смисъл, това е едно абсолютно обикновено кремче Нивея, което съм сигурен, че всяка една дама от тук взима в чантата и подобно, но сложили едни картинки, нали, на интересни за децата и отиват и купуват продукта точно за това, защото го харесва от тази картинка. Детето. Ето една тривиална, елементарна иновация, която може да направите във вашия бизнес. Да, производството на смисъл, строителството не може да приложите тази иновация и подобен тип иновация, но съм сигурен, че може да направите. Преминавам към следващата тема – кооперации. Когато, не знам, тук във вътрешността на страната, може би не е така, но в по-големите градове, като обикалям, е силно изразение, като се каже кооперация и повечето хора, или не повечето, но голяма част от хората се сещат за близките за така наречените теки за сета, ТТК, Кооп, съюзи и прочие. И така малко някакси тази дума кооперация, особено по-възрастните бизнесмени е свързан с дали тоталитарно минало, дали комунистическо, дали социалистическо, няма значение. Така има малка негативизъм към тази дума кооперация. Но искам да ви кажа две кооперации, един пример. Две кооперации, които са създадени още от много години. Британска асоциация на работническата собственост, която на година прави 25 милиарда британски паунда. Кооперация. Да, в същността си като нашето преди ТПК, ТКЗС или по кооперации и така нататък. Френската асоциация, която се създава след една голяма финансова криза и до днешен работи и прави 14,6 милиарда евро на година.
Проверете ги в Google цифрите, не съм ги написал просто така. Напишете коя асоциация прави най-много пари в света. Google ще ги покаже на първо място тези две. Кооперациите са нещото, което работи, което върши работа и което, поне според мен, няма да спре да работи. Давам ви пример с мистер Бриколаж. Тъй като са ни клиенти там по някаква линия, няма значение. Съм си говорил с един от големите менеджери и го питам, нали, и той ми разказа историята за мистер Бриколаж. Много интересна за кооперация. И много показателна за нас. За това, че изключваме кооперация. Във Франция голяма финансова криза. Бриколаж идва от брикольор. Брикольор е най-близкото е на български език занаятчия. Брикольор е човек, който сглобява нещо, който си прави нещо, някаква машинка. Това е бриколаж, това е брикольор. Голяма финансова криза във Франция. Започват масово да фалират малките бизнеси. Правят кооперация под един покрив, една палата, както е сегашния, нали, бриколаж в момента. Събират се, за да спестят разходите по наем, спестят разходите по пощ, вместо всеки от нас да си има принтер, ето тук да има един принтер, на който всички да печатаме. И така нататък, и така нататък. И оттам започва, от тази верига, която вече има доста така добри показатели, започват съвременните вериги, Kaufland, Метро и други подобни. Ето ви един пример за кооперация, успешна кооперация. Един по-малък пример. Не от вчера, от този ден, от четвъртък. Посетих, има изложение в София Сихрет. Господин Съдова също го видях там, беше, обикаляше и той разглеждаше. Виждам две фирми на един щанд. Различни по дейност. Едните се занимаваха с посуда или поне домашни потреби. Се лъжите, ножове и така нататък. Другите се занимаваха с производство на... предлагаха бутилки. Всякакви видове бутилки там, пластмасови и така нататък. Той две горе-долу взаимно изключващи се. И ги питам какво става. Те казват, много добре върви. Показват ми нещата. Всеки, който има интерес по отношение на домашните потреби или посудата, се свързва с единия. Всеки, който има интерес от дейността на другия, се свързва с другия. Просто се разделили за разходите по щанда. И не мога да разбера защо ние не го правим. Защо, ако искате да отворите представителство във Варна, не се обединим за един офис, който да го ползват всички? Защо трябва всеки един от нас да отваря офис, да има принтер, да има секретарка, да има компютър, да има нещо, което не ползваме през цялото време и нямаме пари да го поддържаме? Ако направим кооперация, която да се ползва едно споделено работно място, разходите, ако участват 5 човека в тази кооперация, просто един хубав съвременен офис тук във Варна, с цялото му оборудване и служител в него, ще струва на всеки един от нас 5 пъти по-малко. От глобалния пример с бриколаж до частния пример с вас, просто ви приканвам това, което каза господин Ахмедов в началото при анонса на презентациите. Помислете за това. Това е тип иновация. Ето, иновация. Но в рамките на думичката кооперация. Свършвам с кооперациите да ви покажа примери от реалния живот, които са иновативни, които са кооперативни. Uber, въпреки че ги забраниха в доста страни от Европа, в момента е най-голямата таксиметрова компания в света, която не притежава нито един таксиметров автомобил. Facebook, предполагам, че 90% от нас всички имат профили там, е компания, която не е произвела нито една думичка свое съдържание. Даже
правилата им за ползване там, общите условия, с които се съгласяваме за влеземе на Facebook, те идват от потребителите. Те не са ги създали. Нали? Alibaba и AliExpress, най-голямата платформа за онлайн продажби. Няма нито един склад. А това представлява реално една кооперация, в която производители са обединили и продават през една обща платформа. Booking.com и Airbnb, най-големите платформи за отдаване на жилища, хотели и къщи под наем, нямат нито един квадратен метър собствена площ, която да отдават под наем. Може би си имат собствени офиси, в които работят. Няма хотели, които са техни да ги отдават под наем. Ето ви един пример за иновация в кооперация, който работи. И ако ви се струват много високи нивата и така много помпозни, имайте предвид, че те са започнали точно от един такъв семинар. Още няколко слайда имам за операциите. Има много бизнес модели, финансови, с подкрепа, без подкрепа и така нататък. Кое е общото? Бих искал да ви кажа нещо, което знаете, но не си задавате въпроса, особено за производствени предприятия, че операциите са ключовия момент в управлението и стойността на вашата компания. Този, който произвежда мед с 500 операции и този, който произвежда мед с 300 операции, произвеждат едно и също, но този с 30 операции е много по-стойност на компанията и много по-евтин продукт. Операциите са ключовото значение за управление на бизнеса. Обърнете много голямо внимание на тях. Когато ходя при клиентите и говорим за техните бизнеси, просто виждам някакви невероятни административни разширени пакети. Стига се до това за взимане на една оферта за купуване на продукция, съм виждал по 200-300 мейла. Влизам в компания, питам ги как купувате продукция, викам и пращаме запитвания към доставчиците, те ни връщат мейли. По 200-300 мейла за закупуването на един продукт. За операциите е много обширна темата и може много да говорим за нея. Просто искам да ви прочета един научен труд на доцент Христо Пожаров от факултет математика и информатика на ВТУ Кирил Методий. Не цялото. Знаем всички как се прави бизнес, създава се организацията, има растеж, има някаква зрелост, някакво израстване и се стига до съвършенство на бизнес организацията. Ще ви го прочета, защото много хубаво е написано. За преодоляване на бюрократичния кризис се предприемат мерки за опростяване системата на управление. Нещо, което много фирми не обръщат никакво внимание. Гледат обороти, гледат печалби, гледат ниска стойност на продукцията, гледат финансиране, гледат подпомагане, гледат кредити, но не гледат системата си на управление, която е станала много голяма. Чрез минимизиране на броя извършени операции с цел постигането на по-голяма ефективност и стойност за клиентите на организацията. Нещо много, много важно. Та най-ключовото в нашето време, пак казвам, пак повтарям, и няма да се мога да го повтарям, че минимизиране на броя на операциите, извършени за единица време с цел постигането на по-ниска стойност, ви прави абсолютно конкурентоспособни на пазара. В заключение, новото, споделеното и добре изграденото е ключа към вашия бизнес успех. Погледнете операциите, погледнете иновациите, погледнете как може да направите съответната операция и със сигурност ще бъдете успешни. Благодаря ви. Господин Дечев, благодарим ви за интересната презентация. Колеги, ако имате въпроси към господин Дечев, можете сега да ги зададете или после по време на B2B срещите ще имаме и коктейл в лобито, където беше кафе паузата. Сега, имате ли въпроси към господин Дечев?
Виждам. Добре, господин Дечев също ще бъде с нас по време на тейла и като ви срещате, може и индивидуални въпроси да задавате. С тази презентация, колеги, искахме да обърнем внимание първо на кооперирането между нас, да речем, в сдружението, защото, нали, казахме в началото, искаме да сформираме една стерилна среда за правене на бизнес с висока степен на